Luciana, Ale, Уване! И веднага към мистичния свят на врачките, където и децата започват да раждат. Шесто чувство по Евроком ни демонстрират как се прави митохондриален тест по телефона. Петър се казвам. Роден съм на 23 февруари 71 година. Да. Да, осиновен сте, Петър. Дай, къде е по-добър избор от ДНК тест, Геро? Хем по-ефтино, хем по-бързо. Ефтиното зависи от това колко те държат на телефона, Румене. Но определено бързо ти разгонват фамилията. Да. Вие на всичкото отгоре познавате вашата майка. Ох, ще разплача. Но не знаете, че е тя. Ни думай! Вие я познавате. Тя е родена 66-та година. А така... Кога? Вашата майка е за прокуратурата. Кога? Тя е родена 66-та година. Да, бе? Не. А, що? Вие сте... Значи на 6 завършва. Има логика. Жалко, ако майка му беше с 5 години по-голяма от него, можеше заедно да си ходят на училище. Така? Роден съм на 23 февруари 71 година. Тя е родена 66-та година, да. Вашата майка. Да, да, ама... Ама... Врачките спешно се нуждаят от по-добри сценаристи. А, сериозно? Да. Дай ми от нашите. Знаеш колко са добри. Да, верно, нашите. Ти нали си забелязах?